В разгара на войната в прокуратурата, парламентът прие с 191 гласа за механизма за разследване на главния прокурор. Знания за продан. Екип на Нова разкри как се търгуват правилните отговори на матурата. Искам да подчертая, че тези отговори не са за пълна шестица. За колко са? На теста отговорите? На 4 или 5. Разследване на Нова. Частни занимални в държавно училище. Колко печелят от родители и ученици? Невиждано бедствие в Италия. Потопът уби 14 души. Десетки хиляди са без покрив. Момиче с български произход в битката за мис Италия. Добър вечер, централните новини на Нова. Здравейте в петък. Месец и половина след първия пленарен звънец депутатите приеха първия си закон на първо четене. Знаково, в разгара на войната в прокуратурата, депутатите одобриха с 191 гласа за механизма за контрол над главния прокурор. Два дни преди да изтече срока по първия мандат, продължават и политическите сувалки около търсенето на подкрепа за проекто кабинета Мария Габриел. За всичко това сега от репортерите на Нова. Започваме тази вечер с Мия Димитрова. Мия, слушаме те. Добър вечер. Депутатите решиха да действат ударно и след като вчера почти единодушно в правна комисия приеха промените, предложени в наказателния кодекс, часове по-късно, днес това се случи и в пленарната зала, така предложенията на Министерския съвет за въвеждане на механизъм за контрол и разследване на главния прокурор бяха одобрени с 191 гласа за от народните представители. Предложенията бяха защитени в пленарната зала от министъра на правосъдието Крум Зарков. Имаше и втори законопроект, свързан с промени в наказателния кодекс на партия Възраждане. Те обаче бяха отхвърлени. Имаше и още един важен закон, промени в закона, в закона за съдебната власт. Промени важни, защото с тях на практика се улеснява режима, по който тримата големи в съдебната власт могат да бъдат отстранявани. Той също беше прият с голяма подкрепа в пленарната зала, но за всичко това разказваме в репортажа. Сред бурята от взаимни обвинения и искания за оставки в прокуратурата, Народното събрание реши ударно да промени наказателно-процесуалния кодекс и да въведе механизъм за разследване на главния прокурор. Проектът е на правосъдния министър Крум Зарков. Защото ако има дори един човек, за който не важи върховенство на закона, то не важи за никого. Едно от основните предложения е съдия, който да бъде избиран за ад-хок прокурор и да има правомощия да разследва обвинител номер едно. Реформа, която да не позволи повече в България да има главни прокурори като Татарчев, Цацаров и Гешев. В правна комисия законът беше прият почти единодушно, но в зала се чуха обвинения, че текстовете може да се окажат противоконституционни. Около 50 висши магистрата казват, този закон не става. Ние имаме мнението на министър Зарков и неговия заместник. Ако господин Зарков излезе прав и се окаже, че той е по-прав от цялата съдебна система, той заслужава да стане президент или най-малкото министър-председател на България. Българското народно събрание току-що призна от първата политическа сила, че ще приеме противоконституционен закон. Това е едва ли такъв абсурд се е случил в българския парламент, от когато той съществува. Въпреки този спор, предложенията на правосъдния министър за контрол на главния прокурор бяха приети с 191 гласа за и 33 въздържал се. Когато прокурорите ги е страх от шефа и започват да усещат, че шефа се клати и идва нов шеф, вие имате ли усещане за независимост на провеждането разследване? Освен тези текстове, бяха приети и други предложения. Според тях, тримата големи в съдебната власт да се избират и освобождават от пленума на ВСС с обикновено мнозинство от 13 гласа, а не както до сега с 17 от 25. Депутатите обсъдиха и текстовете, предложени от Възраждане, но не ги одобриха. Ако приемем вашата логика, че може един съдия временно да става прокурор, можем ли да приемем, че можем примерно да превърнем пък един
прокурор в съдия. Освен тези законови промени, бяха направени и други в закона за съдебната власт. Според тях, тримата големи в съдебната власт да се избират и освобождават от пленума на ВСС с обикновено мнозинство от 13 гласа, а не както досега с 17 от 25. За новините на Нова, Мия Димитрова. Какво става с проекто кабинет? Изтича срокът по първия мандат. В понеделник ГЕРБ СДС трябва да представят попълнена папка с имена на министри пред президента Румен Радев. От Движението за права и свободи обявиха, че ще подкрепят кабинет на Мария Габриел. А лидерът на първата сила в парламента Бойко Борисов дори предложи да се търси конституционно мнозинство. С новините от кулоарите на Народното събрание включваме сега Наталия Герджикова. Наталия, слушаме те. Добър вечер. Преди да бъде върната първата папка на президента, лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов одобри идеята на Христо Иванов за формиране на кабинет на конституционната реформа. Според Иванов обаче това може да се случи само с втория мандат. Още преди обяд в председателския кабинет се събраха ГЕРБ, ДПС и Има такъв народ, а след срещата номинираната за министър-председател от ГЕРБ Мария Габриел заяви, че партиите, които я подкрепят, имат готовност за конституционна реформа и отправи апел към тези, които я искат да се присъединят. Последва и разговор между лидерите на ГЕРБ и Продължаваме промяната, Демократична България, но нито един от участниците не пожела да коментира за какво са си говорили. Проекто кабинетът на Мария Габриел ще бъде представен в понеделник. Дни преди да изтече срокът на първия мандат, все още не е ясно дали ГЕРБ СДС ще събере нужната подкрепа за съставяне на кабинет. А Бойко Борисов отново протегна ръка към вторите в парламента. Конституционно правителство също е вариант. От промяната на Конституцията също изисква поне 160 гласа. Така че в следващите няколко дена може да се направят още совалки по тази тема. От Продължаваме промяната, Демократична България контрираха. От наша гледна точка, възможната реализация на такъв мандат, който да бъде фокусиран върху необходимостта от конституционна реформа, е логично и очевидно, че може да бъде само втория мандат. Вчера от Има такъв народ обявиха, че казват да на експертно правителство. ГЕРБ не е получила категорична подкрепа. Слави това, което заяви, че ние ще подкрепим експертен кабинет, така че той няма да е на ГЕРБ. Христо Иванов говори за конституция, конституционно мнозинство, но е хубаво някога и да поработи, защото и адвокатския му стаж, доколкото знаме, 0 часа. Мандатът на ГЕРБ СДС ще получи гласовете на ДПС. Да, естествено, полагаме усилия да има изход от политическата криза в България. А Мария Габриел благодари за подкрепата. Все още разговорът кой кои министерства ще поеме не бил воден. Партиите, които ме подкрепят, имат готовност за конституционна реформа. Сега е момента тези, които я искат, да се присъединят. Ако се вземат депутатите на ГЕРБ, СДС, ДПС и Има такъв народ, това прави 116 гласа. Недостатъчно за мнозинство в залата, което да избере Мария Габриел за премиер и да подкрепи правителството й. Освен ако не бъде свален изкуствено кворумът или бъдат намерени липсващите 5 гласа. Ние притеснение нямаме. Сега живота е пъстър, но аз лично не очаквам някой от нашите депутати да гласува за първия мандат. Докато си играеме тук на войни и на подобни неща, държавата отива в канала. 100 пъти го казваме. И що трябва да е само наша отговорност? Тя е на всички. В следобедните часове на дълги разговори в председателския кабинет бяха лидерите на ГЕРБ и Продължаваме промяната, Демократична България. Какво са си казали, не стана ясно. За новините на Нова, Наталия Герджикова. Важен ден за хиляди български семейства. 12-класниците се явиха на матура по български език и литература и въпреки мерките за сигурност и тази година, търговията с отговорите вървеше с пълна сила. Какво се случи? Екипът на Здравей България отговори на една от многобройните обяви и си купи отговорите от матурата. И точно както беше обещано, още в ранните часове колегите започнаха да получават верните отговори и разработен вариант на съчинение. Още за схемата, сега от Ана Ангелова. Ани, слушаме те. Добър вечер. И така, ето ги вариантите. Години труд, положени усилия, похарчени пари за допълнителни изпити или
Просто верните отговори, продиктувани в ухото ни през слушалка, срещу 100 лева. Такова обобщението, след като екипът на Здравей България успя да намери оферта и продавач на верните отговори на днешната матура по български език и литература. Получиха ги точно както беше оговорено. Веднага след първите минути, един по един отговорите на въпросите заваляха, а часове по-късно те напълно съвпаднаха с официалните отговори, пуснати от Министерството на образованието на науката. Или всъщност не точно напълно, защото 5 отговора се оказаха грешни, но точно както беше и оговорката в началото с продавача на верни отговори. Часове след излъчването на материала ни, Министерството на образованието продължиха да отказват министъра Сашо Панов да застане пред нашата камера, но изпратиха имейл, в който съобщава, че са сезирали отговорните власти. Ден преди първата задължителна матура по български език за 12-ти клас. В сайт намираме оферта за неподготвените зрелостници. Отговорите на 40-те тестови въпроса на цена от 100 лева. Продавачът обяснява схемата. Била използвана многократно. Трябва да имаш бръмбър, слушалки и човек, който ще ти диктува. И също трябва да ми изпратиш номера на човека, който ще ти диктува, за да мога да му пращам отговорите от Viber или от WhatsApp. Обещанието. Отговорите ще дойдат от учител. Учителят, който ще решава матурата, той по кво да? Учител? В смисъл, ще я реши ли адекватно? По български ще. Тя я решава, тя го снима и тя ми го праща. Тя само една учителка ли? Те си ги получават. Има и други учители, които са в тази схема. Срещу 100 лева ще получим отговорите, но с умишлено допуснати грешки в тях. Искам да подчертая, че тези отговори не са за пълна шестица. За колко са? На теста отговорите? За 4 или 5. По принцип аз, понеже преписвах миналата година, аз скарах 4,60 и нещо. Предлагаме да платим повече от 100 лева, за да гарантираме по-висок успех. Човек, тя не са навива, разбираш се. Тя просто веднъж ги прави, колкото и да ми доплатиш, тя няма са навива. Та жена, знаеш колко много пари си пече? На нея не е пока дали ще плащаш двойно или тройно. Тя си ги избива много тя пари. Тя... Буди пари правил това нещо. Как става заплащането? Не се притесняй, може и след матурите. Доплащане не се стига, но минути след като първият модул от теста е разданен, получаваме и първите отговори. 8 часа по-късно Просветното министерство публикува както теста, така и верните отговори. Сравняваме ги с тези, които сме получили. 35 верни и 5 грешни отговора. Или 58 точки от максималните 70 за тестовата част. Тоест, оценката ни би била много добър. Свързваме се отново с жената, която ни изпращаше отговорите. Защо продавате матурите? Това е престъпление. Всички го правят. Ай, чао сега. Попитахме Министерството на образованието. Как се допуска да изтече вариантът за матурата след изтеглянето му? И кой може да съдейства в подобна схема? Получихме само писмена позиция. За да не се допуснат злоупотреби с информацията, касаеща държавният зрелостен изпит, той е разделен на 3 модула, които се изпращат по различно време в училищата, където се провеждат матурите. Беше ни припомнено и как се третират зрелостниците, които преписват. Ако зрелостник преписва или изнася извън залата изпитни материали и информация за съдържанието им, се отстранява от изпитната зала и работата му се анулира. Малко по-късно от Министерството съобщиха, че са сезирали компетентните органи заради информацията за изтичане на варианта и отговорите на матурата. И към цифрите, извън търговията съзнание и опитите да се заобиколи системата, над 47 000 ученици се явиха на матура по български език и литература. Изпитът се проведе в общо 750 училища в цялата страна. Матурата започна в 8:30, а минути преди 6 сутринта беше изтеглен вариантът на матурата. В случая номер 1. Така, зрелостниците имаха избор да пишат по стихотворението на Петя Добарова посвещение или есе на тема «Живот в мрежата». Репортаж на Запрян Запрянов. Денят започна с пожелание към зрелостниците. Успех, спокойствие и разум. И продължи с жребий за изпитния вариант. Теми за 41-ва задача 1. В столичното 51-во училище първите зрелостници пристигнаха час и половина преди началото на матурата. Сред тях е и Иван. Ти самия чувстваш, че се подготвя. О, ма разбира се, аз съм готов още от преди 12 години.
Вече съм го измислил. За да го приемат в желания университет, му е нужна висока оценка на днешната матура. Продължаваме като програмист с информационни технологии и ще занимаваме с софтуерно инженерство. За зрелостниците най-ключова за оценката ще е последната задача. Кой автор си пожелаваш и кое произведение? Кое произведение да си пожелава, кое произведение? Да кажем, Спасова могила. Прочитам проза. Проза? Да. Пожеланието на Таня беше изпълнено. Тема на интерпретативното съчинение се оказа пътят на посвещаването в любовта. По стихотворение на Петя Добарова, зрелостниците можеха да изберат и друга опция. Есена тема «Живот в мрежата». За мен беше доста добър вариант автора Петя Добарова, защото ние от нашето училище ни бяха завели на филма за Петя Добарова. Лично аз писах есе, защото аз цяли си живот съм се занимавал и съм израснал покрай компютри. За новините на Нова. Заприян Запрянов. И към другата страна на тази монета, разследване в темата на Нова показва как в държавно училище може да работи схема за частни занимални, за сметка на децата и на родителите. Журналистът Марията Николаева и екипът ѝ проследиха родителски сигнали, че голямо столично училище от години принуждава децата да посещават платени занимални. Още сега ще ни каже самата Марията. Здравей! Добър вечер. Родители се обърнаха към екипа ни, че децата им са принудени да посещават частна занималня. Там ги водят и им преподават техните класни ръководители средно срещу 300 лева на месец. При положение, че всяко дете от първи до четвърти клас има право на безплатна занималня, осигурена от държавата. Разследването ни потвърди техните думи. Ние установихме 4 занимални, а преподавателите в тях признаха, че обслужват конкретното училище. Директорката на училището отхвърля всички тези обвинения от уважение към цялата родителска гилдия, която се грижи за децата ни, решихме да скрием лицата на преподавателите, които заснехме. Нека да видим. Родители потърсиха съдействието на екипа ни и сигнализираха за нарушение в училищното образование. Твърдят, че вместо полагащата им се държавна и безплатна занималня в държавното училище, децата им биват насочвани към платени, в които преподават класните им ръководители. Родителите се страхуват, защото няма друг избор. В тези занимални преподават учителите им, класните ръководители. Така ги финансират, подпомагат и са си приятели. Те изключително много се пазят и се защитават. Самите родители защитават това нещо, което е абсолютно нарушение. Държавата в крайна сметка дава пари всеки един клас да си има занимални от първи до четвърти клас. Насочваме се към една от занималните. Тя е на няколко преки от училището. Вече сме установили и потокът от деца, които всеки ден прекосяват улиците. Никъде на входа не е обозначено, че има занималния, нито на входните врати. Намираме занималнията. Търсим Боряна, но се оказва, че днес отсъства. Тя е администратор на занималнията, казват колегите й. И класен ръководител на един от класовете. Препоръчват ни госпожата, която ще отговаря за нашия първокласник. В момента тя е и класен ръководител на един от четвъртите класове в 139-то училище. Да, в 139-то. Да. Тя поема първи клас и за цял ден я плаща. Сядаме на разговор с госпожата, която ни обяснява предимствата на частната занималня и в детайли ни разказва как протича деня на децата. Аз преподавам английски в училище, начална педагогика с английски съм. Тези, които сме начална педагогика с английски, двама учители сме на В-клас и на Б, които ще бъдат следващата година, си преподавам английски в класовете. Mm-hmm. Съответно и тук в занималната си ги преговаряме си и учим и по английски език. Няма родител, който да е поискал държавна занималня и това да му е отказано. Вие обаче предлагате платени занимални. Училището пренасочва своите ученици към платени занимални. Долу на таблото на родителите има всякакъв вид образователни услуги, които се предлагат. Вярно ли е, че тези частни занимални се ръководят от класните ръководители на съответно първи, втори, трети и четвърти клас? Имам учителки, които работят в частни занимални около училище. Закона това го позволява. Това е конфликт на интереси. Класната да преподава платено на своите ученици. Не, на свои ученици не преподават. За становище потърсихме Министерството на образованието и науката. Те се самосезираха след сигнала ни и заявиха, че започват проверка по случая.
Цялото разследване гледайте в темата на Нова в събота след централните новини. Код червено за опасно време в редица региони в Италия. Образувалите се свлачища са затрупили 41 града и села, които остават изолирани за неопределено време. Има ли българи в опасна близост до водната стихия там? Нашият колега Благой Цицелков с последната информация. Слушаме те. Добър вечер. Наводненията в северната част на Италия до момента взеха поне 14 жертви. От консулството ни в Италия съветват българите да се въздържат от пътуванията, защото се очакват още валежи. А по информация на Нова, във воден капан са попаднали български шофьори на тежкотоварни автомобили. Наводнението събужда тази нощ българката Елена Периолска. Еми, аз съм в Чезена, в най-засегнатата част на северна Италия. Тук имаме река, която се казва Пишателло. Излезе през нощта в 4:45 сутринта, излезе от коритото и зала целия квартал. До преди минути пожарната изпомпва водата от дома й. Остава в него, но я е страх, защото в идните дни се очаква още дъжд. Аз съм на 45 за пръв път. Виждам такова нещо и такава паника в хората. Но нещото, което най-силно ми направи впечатление е колко си помагахме всички тук в квартала един на друг, кой с каквото може. Наводненията активираха над 300 свлачища, 23 реки преляха. Повече от 400 пътища са разрушени. На един от тях се озовава и шофьор на ТИР от България. Те нали, блокиран на пътя, поради паднали дървета. Слава на Бога, отново казвам, той е добре и всичко е наред с него. До момента в консулството ни в Милано не са получени сигнали от други българи. Ситуацията е доста критична. Днес се установи, че жертвите са 14. До вчера бяха 9. Десетки спасителни екипи оказват помощ на пострадалите. Пожарникари спасиха 2-годишно детенце, което се оказа блокирано в една от наводнените сгради. Детето беше извадено с помощта на хеликоптер, след като пожарникар се спусна с въже до балкона, където живеело детето. Наистина е невиждано. Сравнява се по мащаби с земетресение. Подобно наводнение не е имало в последните 100 години. Евакуацията на хората в най-пострадалите провинции южно от Болония продължава. Дори музеите се превърнаха в дом за хората, останали без покрив. Щастлива съм, че съм тук. Всички сме щастливи, но в същото време се чувствам зле заради цялата тази вода, която ни наводни, заради хората, които са загубили всичко. От днес регион Емилия-Романия активира безплатен телефон за информация на гражданите във връзка с наводненията. Българското консулство също има спешна телефонна линия. За новините на Нова, Благой Цицелков. Да изтощят руската военна машина, това се заканиха лидерите от групата на 7-те на срещата в Япония. Инвазията на Русия в Украина отново доминира форума, който събира най-развитите икономики. Другата основна тема е борбата с промените в климата. Обсъждат се също конкретни мерки за подобряване на общото състояние на световната икономика, инфлацията и сигурността на доставките на храни. На фона на заплахите от Русия за употреба на ядрено оръжие, Япония събра лидерите на G7 в Хирошима. Там Съединените щати за пръв път в историята използваха ядрено оръжие. Като напомнене за унищожителните последици, лидерите посетиха мемориала на мира, единственото здание в града, оцеляво на мястото, над което е взривена бомбата. Двустранните срещи започнаха още вчера, но официалното начало на форума беше тази сутрин. Светът е изправен пред множество кризи, като климатичните промени, пандемията и руската инвазия в Украина. В тези условия страните в G7, които споделят общи основни ценности, трябва да търсят ефективен отговор на предизвикателствата. Трябва да дадат пример на света. Обсъждат се конкретни мерки, като забраната да се търгува с диаманти от Русия, която въвеждат Европейския съюз и Великобритания, но също по-общи проблеми с ефективното налагане на санкциите. Анализ на износа на Германия, например, показва значително увеличение на търговията с държави съседни на Руската федерация. Това означава, че стоките пак достигат до Русия, но чрез съседите като посредници. Изненадващо беше съобщено, че Володимир Зеленски ще дойде лично на форума в Япония.
Това ще стане в неделя, след като днес Зеленски също без предварително обявяване се появи на срещата на Арабската лига в саудитския град Джеда. На срещата се взимат много важни решения. Присъствието на нашия президент е ключово, за да защити нашите интереси. Във връзка с климатичните промени се търсят конкретни мерки, които да премахнат субсидиите за изкопаемите горива. Те изкривяват пазара на енергия и пречат на по-бързото и ефективно въвеждане на системи за използване на възобновяемите източници. След години на изолация, Башар Асад пристигна на срещата на Арабската лига. Президентът на Сирия беше посрещан с прегръдка от Мохамед бин Салман, принца на Саудитска Арабия, който е домакин на форума. Връщането на Асад идва месец след като правата на Сирия бяха възстановени от Арабската лига. Страната беше санкционирана от останалите арабски държави преди 12 години, когато правителството отговори със сила на масовите протести срещу управлението на Асад. Над 500 000 души бяха убити в избухналата гражданска война. Половината от населението на Сирия беше прогонено от домовете им. У нас президентът Румен Радев връчи официално български документи за самоличност на Любчо Георгиевски и Благой Шаторов. Георгиевски е председател, а Шаторов секретар на закрития от властите в Република Северна Македония български културен център Иван Михайлов Битоля. Румен Радев пожела на двамата да продължава да бъдат достойни граждани на Северна Македония и да служат за пример на обществото и на институциите, не само на България. И отново към българския парламент. По-строги наказания при смърт на пътя, причинена от шофьор, седнал зад волана под въздействието на наркотици или на алкохол. Това приеха още депутатите в наказателния кодекс. Предвижда се наказанието да бъде от 15 до 20 години затвор, ако шофьорът е бил с над 2 промила алкохол в кръвта или е другиран. Освен затвор е предвидена и конфискация на превозното средство. И една енергийна тема. България ще търси помощ от Франция за решение за АЕЦ Белене. Това обяви енергийният министър Росен Христов, който провери как се съхраняват реакторите и оборудването за тях. Добромир Николов проследи тази инспекция. Оборудването за АЕЦ Белене се съхранява на площадката от 2017. Проверката на министъра показва, че той е в добро състояние и е консервирано правилно. След няколко месеца ще стане ясно дали на френската компания Electricity du France ще бъде дадена възможност да направи проучване за това, кое е по-добре да се изгради АЕЦ Белене или да се постъпи по различен начин с ядрените реактори, които са тук. Двата реактора, за които България плати 1 200 000 000 лева, са консервирани добре и готови за употреба. Липсва обаче окончателно решение какво да се прави с проекта за АЕЦ Белене. Всички работи се изпълняват по план и съгласно предписанията на производителите, така че де-факто цялото оборудване е в състояние годно за експлоатация. Затова България е готова да сключи договор с Electricity du France за доклад, който да предложи конкретни решения как да действаме. Изготвянето му ще отнеме до 10 месеца. Преговаряме с френската компания именно да направят едно такова пълно проучване, което да ни даде отговор на въпроса какво може да се построи на площадката с това оборудване или ако не с него, като алтернатива какво може да бъде направено. Този анализ ще отнеме от порядъка на 8-9-10 месеца, така че идеята е колкото може по-бързо да сключим договор и крайно време да направим някаква крачка напред. В момента ежедневно 30 човека проверяват всеки елемент от оборудването. Поддържа се контакти с Русия, която е производител. Така, на година милиони отиват само за съхранение. Плащаме също и за потвърждение, че го поддържаме както трябва, за да може да бъде лицензирано, т.е. да имаме гаранция, че оборудването е в перфектно състояние. Всичко това са разходи, които през годините се трупат, а не правим никаква крачка за решаването на този проблем. За новините на Нова, Добромир Николов. България отново влезе в черния списък на Съединените щати за липса на напредък в борбата с пиратството и нарушения на интелектуалната собственост. Според експерти, това е една от основните причини чужди компании да не инвестират в страната. Заради продължаващото неспазване на закона, АБРО излезе с позиция срещу нелегалното разпространение на телевизионни програми. За повече от 92,5% от домакинствата в България телевизионното съдържание е достъпно чрез кабелен, сателитен или IPTV оператор.
Стотици хиляди български домакинства са абонати и получават достъп до новини, спорт, развлекателно съдържание чрез операторите. От години на този пазар се срещат и редица недобросъвестни търговски практики, като пиратско разпространение на програми. Един от последните случаи, за които са сезирани компетентните органи и браншовата асоциация, е нерегламентираното разпространение на програмите на Нова Broadcasting Group от дружеството Neosat, допълват отново. Цитирам. Приканваме потребителите да бъдат внимателни, когато подбират своя доставчик на услуги и да се информират за законосъобразността на неговата дейност, призовават от АБРО. Сега нашето любопитно от Варна. Зоопаркът в града показа двете си новородени леопардчета. Те са се родили на 10 април, а днес официално бяха представени от управата на зоологическата градина. Малките котки ще останат във Варна, докато навършат 4 месеца, след което ще се завърнат в Словакия, откъдето родителите им бяха предоставени временно. Леопардите все още нямат имена, а поради крехката им възраст остават отделени от своята майка. Поп-звездата Ли Райан от английската група Blue застана пред камерата на Нова в много емоционален разговор с Деси Банова Плевнелиева. Той разказва какво е да имаш над 16 милиона продадени албума в целия свят и милиони фенове. Защо е в България? Разказва за четирите си деца и за грешките, които е направил през годините. Групата Blue с вас като водещ вокал продава над 16 милиона албума по цял свят. Какво е чувството да имате толкова много фенове по света, скандиращи името ви? Невероятно. Беше изключително пътешествие. Все още е. Разбира се, има върхове и спадове, както при всяка дълга кариера. Израснал съм в индустрията, почнах още на 16 години, прекарах повечето от годините ми в Blue като тинейджър. Навлизаш в зрелия си живот с различно разбиране и виждане, като порастваш в известна бойбанда като тази. Трябваше да се извадя оттам, за да стъпя здраво на земята, да се отдалеча от Лондон и лудницата там. Ли, къде е по-трудно? Да си на сцената или да сменяш пелените на бебето и да го приспиваш? Ох, умората! Всеки с малки деца знае колко си изтощен. Понякога се будя и изведнъж осъзнах, че мога да спя на ето толкова пространство в кревата. Сериозно! Целият разговор с Ли и Райан гледайте утре сутринта в ефира на Събуди се. Сега спорт и времето. В интервюто след малко. Олга Кирелска, член на съдийската колегия във Висшия съдебен съвет, за случващото се в съдебната система, в прокуратурата. Станете с нас.